Сержант Петров, дайте си шофьорската книжка и гражданската отговорност на колата. Ето книжката и тя колата е на приятелката ми, сега ще потърся гражданската. Секунда само. Ало? Ало? Абе, къде си държиш гражданската, че ме спряха тук полицайите? Трябва да е в жабката. Не, тук има само някаква козметика. Я провери под седалката. Добре. Абе, сигурна ли си, че е под седалката, защото тук пак само някакви други неща намирам? Ще ринем вратата. Със сигурност не е тук. Знаеш ли, че май е в моите документи с нас? Да, сигурно съм. При мен трябва да е. Направо ми напишете глобата. Много добре те разбирам.